Здравей, България! Антон Станков, бившият правосъден министър, ни гостува. Здравейте! След малко ще говорим за Иван Гешев, ръководителя на специализираната прокуратура. Голямата тема, подкупа, огромния подкуп, 70 хиляди, първи транш, отискана общо сума, твърди се 500 хиляди евро от кметицата, арестувана и държана часове наред, докато се преборят парите с белезници в центъра на София, Десислава Иванчева и нейната заместничка. Това е единият сюжет, а другият начин, по който беше извършен този арест и всичко, което почти всички софиянци станаха преки свидетели на това, имаха много време да минат през спортната палата. Много от въпросите, които бяха зададени, получиха отговори от прокуратурата вчера. Въпросът обаче, вие също сте ги чул, навярно, това, което видяхме като процедура, правилно ли? Като всяко едно явление в живота, като всяко едно събитие, това, което се случи вчера, има две страни. Сега, не знам, като юрист да кажа добрата страна, от това, което виждам по медиите, начина на изземването на веществените доказателства и така нататък, безспорно ми се струва, че вече процесуално добре издържан. В смисъл, че най-вероятно тези действия ще бъдат така основа на добро разследване. Неприятното, което е обаче лошата страна, е тази показност, която за съжаление, може да сполети всеки един от нас, всички, които по някакъв начин сме публични фигури. А тя можеше ли някакси да бъде избегната? И как? Ами, според мен, можеше. Аз вчера в една друга медия поставих въпроса, защо на това кръстовище, а не на следващото, примерно, или на последващото. Сигурно си има причини. Аз не съм запознат с мотивите на разследващите, но вие го казахте. Движението в София 4 часа е било затруднено. За да могат всички обаче, да видят. Обаче процесуално, ако се окаже, че така всичко ще издържи в следа, защото обикновено проблема е непрофесионална работа на терен. Процесуално спазвано ли е всичко? Четох на някои места, че адвокат не е бил допускан толкова дълго време, че това после да, едва ли не да може да опорочи. Ако това е така, да опорочи процедурата, дали е направена по реда на НПК. Ако това е така, даже не НПК, ами Конституцията казва, че всеки един български гражданин има право на адвокатска защита. От момента на в мига, в който ако иска. Така че, ако това е така, това безспорно е нарушение. На мен ми направи впечатление начина на изземването на парите. В смисъл, предполагам, че това вече е добре премислено и премерено действие. Трябва ли да следи човек, за да види този, който ще бъде съден за въпросния подкуп, за да вижда банкнота по банкнота и на същото място. Сега оплакваха с адвокатите, казаха и до туалетна не мога да отидеш. Това са това е линия на правата. Ами, така е. Така е. Смисъл, така е по закон. По процедура. Не, то е така по закона, но не може закона да предизвиква човешко унижение. Не, аз друго не разбирам. Особено, нека започнем от това. Става дума за жена. Мен това ме притеснява. Тази жена е публична фигура. Кмет. Не мисля, че точно този беше правилният начин. Парите трябва да се преброят и да се маркират, да се отбележат там, където са намерени, задължително ли? Защото си задавам от вчера въпроса ми, ако бяха 5 милиона, още ли щяха да ги броят на улица? Щяхме да я видим сутринта. Да. Вижте те, и тая сума, ако е била в по-древни купюри, можело и до днеска да броят. Това е реда? Сериозно? Не е това реда. Смисъл, че този ред е можело да бъде предписания закон на ред е можело да бъде спазен, но на друго място, по друг начин. Сега, ние ще имаме малко по-късно. Без тази по-късност, извинявам се. Ще имаме демонстрация след малко какво представлява чисто криминалистично това да бележиш едни пари и да светнеш, както разбрахме, като коледна елха. Иначе по самия казус се твърди, че има и специални разузнавателни средства от много срещи, записи. Кое ви направи впечатление друго? И как се доказва, когато ти светнеш като коледна елха, какво означава, че 100% си ги преброил тия банкноти? Това ли? Ами, и че има вещество, а не просто описани по номер серия. Нека да обясня този, който го е казал. Аз добре, ще нямам представа. Още един въпрос. Виждала съм, че полицията разполага с едни такива бушчета, които са временни арести. Нали? При различни футболни и други събития се използват. Защо и не трябваше ли да бъде вътре в, ако не може да влезе в сградата, да речем по някакви причини, няма място, където това може да се случи, да подсигури такова място, където
Това е задържание с белезници да не бъде на улицата. И, изисква ли се такова нещо? И аз питам защо. И ще ви припомня ареста на бившия военен министър Николай Цонев, на Тенчо Попов и на съдията Сантиров. Реализирано от Роман Василев с репликата «Ти си абсолютен престъпник на публично, колене». Публично. Нямам представа. Със сигурност в Страсбург процедурите са напреднали. Със сигурност някое обезщетение ще бъде платено от държавата. А кои сме, ние? Ние сме тези, дето финансираме държавата. Мисълта ми е, че този арест от сега мога да кажа, че сигурно ще... Ще бъде атакуван. Ще бъде атакуван. Не като основателност, а като начин. Уязвяването. Това уронване на... Добре, дайте и по другата линия, защото много хора ще се възмутят. Тя ще каже, тук тримата се възмущават, а пък тя взела ли е пари, А искаме ли наистина се борим с корупцията или сега ще ги галим с перце? Това съществува като мнение в обществото. Искаме. Така че има ли успех по този начин специализираната прокуратура и този нов орган КОНПИ? Имаше закана. Съвсем скоро ще видите от страна на Пламен Георгиев. Ето това е първата им така, операция публична. И в крайна сметка действа ли дисциплиниращо всичко това на останалите? Защото може да има пък и такъв ефект, който също е полезен. Виждате, самите реакции на обществото са така... Ако аз съм бил там, пътувайки с колата си, mm-hmm. и заради това е трябвало да чакам 2-3 часа, извиняйте, ама няма съм доволен. Добре, извън това неудобство за трафика. Извън това неудобство, пак ви казвам, видях на снимки една жена с белезници на центъра на София да стои. Това е жена се пак. Тезата жена, ма иска 1 000 000. Ма иска най-големия подкуп, иска някога у нас. Значи, за формална процедура. Аз по професия в момента съм адвокат, но не е адвокат, няма да стана. Защо? Стана ми любопитно. Най-малкото не съм поканен. Но вижте, аз ви казах, че действията по изземването на парите, според мен, са така в рамките на НПК. Според мен. Колегите, които ще бъдат вътре в делото, те ще правят анализ, те ще преценяват така ли, не ли така. Добре ли се легитимира или стана, или се измести фокуса от успешната, ако е успешна тая операция, ако наистина всичко е така, както твърдят властите. Успешна ли има тая операция? За Пламен Георгиев, например, това е първо такова, как да кажа, медийно появяване в акция, та конкретна, като е шеф на КОНПИ. Ще видим. Много е рано да се каже дали е успешна. А представи се, че има процесуални нарушения и... Дали ще доведе до присъда, очевидно оценката за това дали е било успешна. Това казвате. Така че много е рано. Над 10 години затвор и конфискуване на имуществото предвижда закона за това решение. Да. Има дисциплиниращ ефект, ако се стигне до съд тази присъда? Има, но този калибър обвиняеми, този калибър лица се задържат по телефона. Просто се обаждаш. Сега в случая трябвало да бъдат иззети парите. Съгласен съм в момента, в който са били предадени. Тук съм категорично съгласен с разследващите. Но там нататък, вие казахте, едно бушче, пък закара ги до съдебната палата, пък има 1000 места, където могат да бъдат. Бяхте и част от активната политика, като правосъден министър и политическо лице. Тук съзирате ли, понеже има и такива коментари, защитниците казват, ама не от правилната, на Иванчев, не от правилната политическа сила, що точно към нея се фокусирали. Има ли тук някакъв подбор, за да не изпаднем в ситуация отново на институционално недоверие, че се ползват за бухалки институции, тефтерчето помним, а той да се удари, он да не се удари при една друга комисия в един друг случай. Тоест, това съмнение, това недоверие, за съжаление, съществува. А оправдават ли институциите с действията си с подбора при такива операции това да ги смятат за бухалки или напротив, излизат от това схващане за тях? Много трудно бих ви опонирал, защото всъщност това, което казахте, е истина. Аз като въпрос, аз формулирам въпрос. В смисъл тези неща, не казвам, с тептерчето и така нататък, ги имаше. Това е риска пред всяка една прокуратура в света. Да бъде използвана по политически начин. Вижте Съединените щати какво се случва. Президентът е атакуван. Разследван и така нататък. Така че това винаги може да бъде използвано политически.
Въпросът е как се контролира. В смисъл, може ли да се контролира такъв процес? И има и друг коментар в обществото от вчера, за когато остана ясен размера на обявения размер на подкупа, който е поискан. Общо поискание. Това е било само транскуп. Как е възможно човек на позицията районен кмет да поиска и най-вероятно, ако не е разкрит, би могъл и да получи подобен подкуп и какви пари се раздават под масата в нашата държава, ако това е така? Вашия въпрос има още една страна. А как е възможно някой предприемач законно да отдели такава сума? Твърди се, че е теглил кредит, за да твърди се, намери... Не мога да кажа. Твърди го разследване. Най-вероятно, но това е другата страна на въпроса. Това говори вече за сива икономика, за тя генерира средствата за подкупи. За неплатените данъци. Ма и това е стъпало, нали? Самото предположение, какво следва от там нагоре, вижте, мен лично ме кара да се притеснявам. Щом за районен кмет говорим? Тук какво говорим за не районен? Нагоре. Доколкото вчера така, чух, ставаше дума за обвинение за търговия с влияние. Тоест решението не го взима кмета, въпросното корупционно решение, го взима общински съвет или там някакъв друг орган. Честно казано, не ме интересува. Не става въпрос за нейн подпис, става дума. Това ли казвате? Ами, търговия с влияние означава упражняването на влияние от позицията, от която заемаш. Сега примерите с Румъния, които в един момент много често се даваха като добри, като показателни, после тръгнаха да обясняват, че са лоши тия, дето водят борбата с корупцията. Ние докъде ще стигнем? Ами, това пак политическата страна на борбата с корупцията. Кой може да бъде корумпиран? Естествено, този, който е на власт. Кой има интерес да се разкрие корупцията? Естествено, опозицията. Това са политическите процеси. Не сме ги измислили ние в България. Благодаря ви коментар на Антон Станков по този случай.